Здравейте! Аз съм Мариана Вакилска. Вие сте с България в 60 минути. Предаването, което показва историите около нас. Ето какво ще видите в минутите до 6. Багери ръфат парк Бачиново в Благоевград. Кадри от последната ветроходна регата във Варненското езеро. Кой е новият символ на Сопот? Сигурно се досещате, трябва да видим карта тук с точки. Това е картата, която ви показваме всеки ден. На точките си са тези, от които нашите репортери се включват днес. София, Пловдив, Русе, Якоруда. И още Варна, Сопот, Благоевград. Сигурно пропускам някой. Сега ще видите и репортерите ни. Йоана Миланова се включва от София, Антония Сакалинска от Якоруда, Галена Паскова от Пловдив, Калчо Петков от Русе. Здравейте, здравейте, колеги! Стоят, както, както обичам да казвам, като гвардейци пред президентството. Добре, след малко се връщаме към тях и ще им се наложи да поговорят. Започваме с пряко включване от Якоруда. Обстоятелствата около изчезването на 2-годишният Мехмед остават неизяснени. Вероятно знаете от новините, момченцето беше в неизвестност 24 часа и вчера беше намерено от служител на горското стопанство в гората на село Бунцево на километри от мястото, откъдето изчезна предния ден. Какво е състоянието на детето и какви са версиите за изчезването, ще научим от Антония Соканинска, която е пред дома на семейството. Здравей, Антония! Здравей, Мариана. Да, точно от тази улица, от двора на дома си, който е точно зад мен. В сряда между 4 и 5 часа се загубиха следите на малкия Мехмед, който е само на 2 годинки и 7 месеца. За щастие, след едно безсънно денонощие, детето беше намерено на километри от дома си, между 3, 4 или 5 километра в гората зад дома му. Беше намерено момчето вчера от един горски служител, който за това, че откри момчето, ще бъде и награден от държавното югозападно предприятие. Той ще получи награда от 500 лева за доброто си дело. Много остават обаче неизяснените около причината, около изчезването на малкия Мехмед, като версиите са, че той сам е изминал разстоянието, като е минал по пътя и е тръгнал към гората, но пък неговите близки са убедени, че момченцето е било отвлечено. Тук сме с дядото на малкия Мехмед, който също се казва Мехмед. Здравейте! Така, господине, вие така, още от вчера, когато се срещнахме за първи път, сте убеден, че тук има външна намеса и че детето е било отвлечено. Отвлечено? Аз мога да потвърдя директно и пред полицията му казах това, че детето беше до последния момент при мене. Но след 5 минути детето изчезва. Безследно. Как може да мине той 5 км път през нощта сам? За 2 години и 7 месеца дете. И почваме да го търсиме. Дойде полицията, благодарение на полицията. Веднага почвахме издирване. Ходихме на това место горе, няма никакви следи. И вероятно ние си по това наше предположение, че детето е отвлечено. А съмнявате ли се в някой? Имате не ли може, така? Никакви съмнения няма в никой. Обаче детето го отвлекло в същия момент, когато взехме да го търсим в 5 часа веднага. Знае се, че малкият Мехмед беше останал без надзор за 1-2, максимум 3 минути. 3 минути и ще знадете сега от тук, от пътя. И го няма. Добре, обмислено отвличане или случайно? Обмислено отвличането. Не е случайно. Това е мислено. Предишната вече ряка тах и на полицията. Сегоре имаше прожектори, светаше преди падане да настане този случай. Детето
през два дена изчезна. Това е отвличане. Тук забелязахте ли движение на непознати хора, непознати коли? Не съм забележал такива хора. Ти казах, че беше едно на столба там. Нямаше да минава Антония... ни коли, ни хора. Антония... Тук в къщата бяха майката и бабата. Да. Според и слушаме, Мехмед, имаме въпрос от студиото. Според, да, Мариана, Мехмед, каква би могла да е целта на това отвличане? Щом няма представа кой би могъл да го извърши, ако отвличане, тогава каква би била целта на отвличането? Не е искан подкуп, или поне не е известно за това? Да. Откуп, не подкуп, да? Да, да, не е искан подкуп, но каква би била да бъде, би могла да бъде целта на това отвличане, господин Мехмед? Това е някой наш непознат някой, който има нещо съмнение от нас. За да ми наруши семейството. При нас е и бащата на малкото момченце. Господин Зия, здравейте. Здрасти, добър ден. Така, вие какво смятате? Каква е била целта на това отвличане, в което вие сте... Според мен е отвличен. Случайно това малко дете не може да се качи на толкова километра само гората. При положение, че е доста лош участък на това по гората. Нямам съмнение към никой, но смятам, че органите на ред свършат тяхната работа при това престъпление. И да трябва да се накаже този човек, който го е направил, според мен. Малки Мехмед ще си дойде по последни данни утре. Към 10 часа ще хода да го прибирам с полицаите. Той се чувства добре и е в болницата, да, в разлог към момента? Да, да, в разлог. Детско отделение. Добре, благодарим ви много така за това участие. Малки Мехмед от вчера всъщност е в болницата в Разлог, където е прегледан. Той е в добро състояние. Не е казал нищо за отвличането си, но той така или за, извинявайте за това, за периода, в който не е бил в къщи. Там е с баба си и утре около 10 часа се очаква да бъде от дома. От социалните в Якоруда казаха, че ще окажат помощ на семейството. Благодаря ти, Антония, за това. Благодаря ти за това пряко включване от Якоруда. В търсене на още отговори около този инцидент включваме сега нашия репортер Йоана Миланова. Йоана, здравей! Добър ден! Безспорно най-важното в случая с изчезването на малкия Мехмед е това, че той беше открит жив и здрав. След щастливия финал на случая обаче остават много въпроси. Сега ще опитаме да намерим част от отговорите заедно с криминалния психолог Росен Йорданов. Здравейте! Веднага започвам с въпросите. Кои според вас са версиите за изчезването на детето? Първо да направя уточнение, че не съм криминален психолог само, така че предпочитам да съм само психолог. Вижте, версиите са традиционните. Вярно е, че този случай е особен с това, че детето е твърде малко и изминало огромно разстояние. Обикновено се мисли едната версия, разбира се, на родителите, които казват, че детето е отвлечено. Другата версия, разбира се, детето да е така обягнало от надзора на семейството. Може и да има и трета версия, ако така направим усилия да си фантазираме, но по-важното е друго в тази ситуация. Знаете колко са петимни така хората, когато стана такава ситуация, да се увличат или от така осъдителните уклони в преценките си към отговорността на семейството, или пък обратното, да така да се впускат в издирване на евентуалния извършител на отвличане. Примерно мога да ви дам като пример случай с Пепи Терзийски, когато почти цяла София беше блокирана в издирване на кола Фантом. Се оказа, че всъщност майка му е убила, удушила детето. Така че в конкретния случай е много важно да се установи, най-вече има така всеки един детайл, да не се прибързва с оценяването, а да се разбере наистина какво се е случило. Тъй като информацията е доста оскъдна, трябва да се провери това къде са били родителите и кога е подаден сигнала, съответно в репертуарното, дали тези данни съвпадат с данни от по-обективни източници. Много е важно в тази ситуация да не се мисли през моралните категории, за да може наистина да разберем какво се е случило.
Равните категории в случая биха ограничили така разследващите в това да слагат чадър или табу върху разпита на всеки един от участниците, дори изключително и човек, който е намерил детето. Той също трябва да бъде, разбира се, с цялото уважение, но трябва да бъде поставен под криминална карантина, нека така да го кажа. Тоест да се провери неговата версия и неговите показания и така. Обикновено, когато дете от общност изчезне или пострада по някакъв начин, се слага един етикет за безотговорно родителство. С какво е специфичен този случай? Аз не бих търсил така общностни проблеми. Напротив, специално тази част от населението, българо-мохамеданите, са по-скоро хора, които имат репутацията на грижовни родители. Това, че детето е много малко. Вижте, наистина е учудващо как едно толкова малко дете е било в такова добро физическо и емоционално състояние след 24-часов престой някъде. Напълно възможно е детето да е пренощувало някъде. Напълно възможно е да е намерено преди това от човек, който да се оплашил, например, от това да го отведе, представяйки се, че би могъл да бъде обвиняван. Но наистина изненада, за мен парадокса е в това, че детето е в поне видимо от това, което съобщава този човек, който го е намерил, в видимо добра кондиция, което е наистина много изненадващо в тази ситуация. Така че няма да е лесно на хората, които ще разследват случая, защото все пак едва ли толкова малко дете може да бъде надежден източник на информация. Йоана, искам да попитам за един случай. Как би могъл да се отрази върху психиката на детето? Ами вижте, за щастие, едва ли той ще има спомен от това събитие. Защото той се намира във възраст, когато ние не помним. Или помним някакви фрагменти, усещания, но не и цялостни спомени. А за да знаем как би се отразило, трябва да знаем в каква ситуация е изпаднало детето, къде евентуално е било. Със сигурност може да мине и без особени психични проблеми, може да мине и травми. Много е важно също така и да се види контекста, т.е. в каква среда расте детето. Ако модела на родителите е твърде либерален и незаинтересован, общо взето тези деца растат на улицата. Имаме въпрос от студиото. Мариана, слушам те. Вчера репортерът Йорданка Бакалска в По света и у нас припомни един неотдавнашен случай, сходен с този. Отново малко дете изчезнало в района, което се появява след 8 дни, очевидно обгрижвано. Дали господин Йорданов може да свърже тези два отделни случая, които са странни, всеки от тях? Да. Преди време отново дете от този район беше изчезнало. Появи се след 8 дни. Добре обгрижвано този пример. Припомнихме вчера в новините. Дали може да се направи връзка според вас между тези два случая? Що ми зададете въпроса, вероятно вие сте направили такава връзка. Със сигурност могат да се направят и много връзки. Аз затова умишлено спестих така третата хипотеза. Защото тя е твърде, как да кажа, рискова от обществена гледна точка на този етап. Нали, ако някой така, все пак с репутация, човек, който има опит в подобни неща, каже ми, примерно в района Върлува, еди какъв си човек, това разбира се би създало допълнителни проблеми. Според мен това е работа на разследващите, които аз пак казвам, много по-важно в този случай е да, как да кажа, да си свършат работа, не да се минава директно на процесуално, наистина тънко да се свърши работата. Не с шумни фойерверки, не с постоянни, как да кажа, интервюта, а наистина деликатно, интелигентно да се свърши работа, така че да се разбере какво се случва. За да няма по-сериозен обществен резонанс, какъвто сме виждали, че може да се случи. Пак ще дам примера с Пепи Терзийски. Тогава буквално правителството можеше да падне. Близо 10 хиляди, 15 хиляди таксита се бяха събрали в София, защото повярваха на една жена, която уби детето си, но в рамките на 10 часа това беше валидна версия. Така че не бива да се прибързва. Опита ми говори това. Трябва да се внимава. Благодаря ви за това интервю. Мариана, към теб. И аз ти благодаря, Йоана, за
коментара на психолога Росен Йорданов, който ни напомни за пореден път, че нещата понякога не са такива, каквито изглеждат в първия момент. И сега към Благоевград и една от гордостите на града, парка Бачиново. За част от него се оказва има сериозни инвестиционни намерения. 18 декара от Бачиново ще бъдат превърнати в модерен комплекс, а зад инвеститорските намерения стои частна фирма от Благоевград. Върху тенис кортовете по план ще издигнат жилищни сгради, плувен басейн, спортен център и гаражи. Строежът се превърна в ябълка на раздора в града. Слави Илиев и операторът Димитър Бълджиев разказват повече. Може ли да бъде спрян собственик на имот, който иска да строи къща на мястото, което е закупил със собствените си пари? Този въпрос си задават запознатите с казуса по застрояването на тенис кортовете в парк Бачиново. През 2011 година е прият общ устройствен план, който дава възможност за развитие на зоните за отдих и туризъм в околностите на Благоевград, където попада и този парцел. Две години по-късно намеренията на собствениците за строеж удрят на камък, след като е спрян подробния устройствен план. Днес обаче инвеститорите на финалната права, въпреки че против строежа се обявиха и част от общинските съветници. Точно това преди малко, което говорихме, че се гласува тогава един мораториум в зелени площи и конкретно това място при кортовете, което е в парк Бачиново, да не бъде застроявано. Благоевградчани също не горят от желание да видят жилищни постройки в района на парк. Не сме съгласни. Съвсем скоро го прочетах това дори във вестника и не сме съгласни да се застрои. Да си бъде зеленина, хубаво е да бъде парк за разходка. Не съм съгласен да стоиш. Това е парк. Това е живота на Благоевград тук. И това ще е престъпление, ако тук се строи нещо. От регионалната инспекция по околната среда и водите в Благоевград заявиха за БНТ, че към настоящия момент е налице текуща процедура по преценяване на необходимостта на екологична оценка за свободно застрояване върху същия парцел. Освен това, визираната територия в единствения парк на Благоевград не попада в границите на защитени територии в Натура 2000, т.е. няма никакви екопречки за застрояването на Бачиново да бъде реализирано. Аз не мисля, че много ще се наруши екоравновесието с тази зона, плюс това се предвиждат три двойни корта, тенис корта да се направят, редица други ресторанти, спортни центрове на тази територия, така че аз не мисля, че това е голям проблем. Ако се тръгне да се спира така всеки инвеститор в града, ние и без това сме горе-долу в последната редица в дъното на общините в България, ще вървим още по-надолу. След одобряване на плана, зелените площи в комплекса ще вземат половината територия. Да не се маха тая зеленина, наистина е добре. Даже и повече от 50% да може да се запази, нали? Другото, да има да спортуват хората, не е лошо. Това са само обещания, това са само празни приказки. Ей, това не са достоверни неща. Когато го видим тогава, значи ти това обществено место, вижте каква е красота тук. Това природата го е създала и ти искаш сега да го унищожиш. Продължението на сагата с застрояването на един от зелените оазиси на Благоевград вече е в ръцете на съда. Магистратите трябва да се произнесат по жалбата на инвеститора срещу мораториума, наложен от Общинския съвет. До тогава благоевръчани ще продължава да се разхождат спокойно в парка на чист въздух. Чуден парк, обичам да карам колело там, когато съм в града. Обръщаме сега поглед към страницата ни във Facebook България в 60 минути. Какво има там? Споделила съм репортаж, който ви показахме сутринта, в денят започва. Накратко, родители се оплакват от качеството на храната в стола на 126-то столично училище. И след като и ние онзи ден започнахме темата в предаването за домашно приготвената храна за училище, за ползите от нея, питаме ви какво мислите вие? Как да се хранят децата в училище? С домашна храна или в стола? Тема, която очевидно ви е интересна и очевидно предизвика много коментари. Можете да продължите да коментирате, защото ние продължаваме темата. На Facebook страницата ни има и снимки от нашата зрителка Дана Янинска. Тя се хвали в добрия смисъл с спирките в Ихтиман. Те са облепени с плакати на патриотична тематика. Ето виждате снимките, които ни е изпратила тя. Пишете и изпращайте и вие. Това е нашата обратна връзка с вас. Нека енергията тече в двете посоки.
Прехвърляме се сега в Златоград, където до вечера започва състезание единствено по рода си. Ултрамаратон с три различни дистанции, който ще събере повече от 500 участници от 17 държави. Любопитното е, че всички те са непрофесионални спортисти и ще бягат по високо планинско трасе, което минава по границата ни с Гърция. На старта в Златоград е Димитър Димитров. Митко, здравей! Какви са трасетата и изобщо какви са предизвикателствата на този ултрамаратон? Здравейте! Изключително големи предизвикателства. Ние се намираме на старт в финалната права на площада, в централния площад в Златоград, където е и паметника на Делево войвода. Това е града всъщност и на рудодобива, това е града и на родовския патантник. Ние се намираме точно пред триъгълникът на нациите. Нациите, които са заявили участие в този ултрамаратон. Веднага казвам трите дисциплини, в които ще могат да се състезават състезателите. 20 км е най-късата, 52 км е средната, 85 км е най-дългото трасе, което се изминава за не по-малко от 16 часа. Част от трасето преминава по границата ни с Гърция, което е само на 4-5 км от тук по билото на планината. До такава степен състезателите ще бъдат върху линията, където е границата, че с единия крак ще бъдат в България, а с другия в Гърция. Повече обаче за същността на тази инициатива ще разговаряме сега с Емилия Цонева, която е организатор на събитието. Здравейте! Здравейте! Ще бягате ли? Аз няма да бягам, понеже съм организатор и сме длъжни да направим едно много емоционално събитие, К3 Ултра, което е придружено с много други събития, като похода, детски ултрамаратон, пататник партията започва след малко с гайдарите и разбира се всички живи и здрави да ги посрещнем на финала. Екстремно събитие, екстремно и физически, екстремно и духовно, защото се преминава денивелация от 3600 метра на най-дългото трасе. Да, да, най-дългото трасе, наистина това е положителната денивелация. Тича се по пресечена местност, съответно бегачите трябва да го изминат максимум за 19 часа, но най-бързите ще пристигнат много по-рано утре. 5.30 на 26 септември е старта на най-дългото трасе на К3 Ултра. С какви места ще мине то? Разбрахме, че те са изключително живописни, някои са свързани с тракийски култови селища, с християнски места. Значи, най-дългото трасе наистина не че е най-красиво, разбира се и другите са много красиви, но то съответно първо минават през така наречения Божия мост. Това са едни скални образования, невероятна гледка. След това ще видят крепост Устра, която е древна крепост. И най-интересното е, че те тичат по граничната бразда между Гърция и България. Значи с един крак си в България, с един крак в Гърция и гледката там е на 360 градуса. Митком. Както и по цялото трасе има гледки на 360 градуса. Зареждащи, сигурно и много емоционални. Емоцията е много голяма, значи ние като организатори искахме да направим, миналата година беше първото издание, тази година второто и смятаме да бъде още по-успешно от миналата. Със сигурност това е мащабно, наистина сериозно спортно събитие. Аз не че не обичам спорта, напротив, обичам и да тичам и да се движа, но я кажете малко повече за това пататник парти, защото аз като чуя пататник и веднага наострям уши. И покажете обстановката наоколо. Какво се случва около вас? След колко време? След час и започва? Запазвам съм си време, за да отида и да намеря, разбира се. Къде да отидеш? Рецептата за пататника обещавам да я открадна от златоградчани. Второ, това, което ще започне сега, може би след половина един час, в непосредствена близост до старт финала, нали така, така нареченото пататник парти. Какво ще представлява то? Значи ние ще направим пататник парти за нашите гости, за бегачите, за доброволците и за всички гости на събитието. Просто да опитат от местната вкусна храна, която е направена от нашите баби, така да кажа. И съответно утре на нашето събитие на всеки пункт ще има различни родовски специалитети. Плюс другата храна, която я поставяме за нашите бегачи. Много важно и да кажем нещо изключително важно да кажем и за медалите, с които ще бъдат наградени от тези, които наистина преодолеят себе си, за да стигнат до финала първи. Кажете ни повече, планински кристали върху дърво от орех. Да. Значи нашия медал наистина е различен. Той се прави ръчно от Грифо Дизайн.
в Златоград и е направен от орех, дърво, също така и от кристал. Който кристал е взет от находището около Златоград. Изключително добър повод да ви кажем, че всичко това най-колоритно, най-приятно, най-истинско, което ще се случи тук, ще ви направим свидетели с оператора Димитър Рочев, ще ви запознаем и с хора, които участват в маратона. Но най-важното, ще ви покажем красотата на този невероятен български край. Невероятно красиво наистина място е Златоград и защо целият район, но хора, които сте в района и които ви предстои пътуване през почивните дни, разбрахте, нали, след малко раздават безплатен пататник в центъра на Златоград, така че явете се. А днес започна също последната ветроходна регата във водите на Варненското езеро. Последната за Варненското езеро. Това е регатата Бриз. До края на годината ще има още две регати, но те са на други места. Наш екип засне старта на регатата, която продължава до неделя. Силвия Русенова беше заедно с президента на Федерацията по ветроходство Росен Марангозов. Какво означава да си на старта? Ами, вижте сами в случая на Силвия какво означава. Старт. Току-що беше даден старта на първата гонка на регата Бриз тук в Варненското езеро. Традиционно тази регата трябваше да се състои в началото на месец април, но това не стана заради пандемията. Но сега вече тя е факт. 11 клуба от цялата страна, 106 лодки от 8 класове. Най-много са участниците от детските класове Оптимист и Кадет. Има и от олимпийските класове. Но повече за тази реката и за ветроходството. Сега ще говорим с президента на Ветроходната федерация, Росен Марангозов, който е наш домакин сега. Господин Марангозов, каква е разликата за едно състезание тук във Варненското езеро и в морето? Разликата е... Първо, ветровата обстановка е различна. Самата вълна на езерото е в езерото почти липсва, докато в морето условията са морски. Там всички могат да покажат, нали, уменията си в пълна сила. Тази година можем ли да кажем, че е трудна и за този спорт, ветроходството? Годината е трудна за всички, не само за нашия спорт. Между другото, ние много добре рестартирахме на средата на юни и наваксаме в движение. Това, което пропуснахме в началото на сезона. Много ли ветроходни състезания отпаднаха? В началото от 13 март до 13 юни отпаднаха 7 събития от нашия държавен спортен календар. Някои от тях вече се проведаха, нали, с нови променени дати, други отпаднаха тотално. Има голямо желание от клубовете да провеждат и да удължат спортния календар. Имаме една заявка от Морски клуб Балчик за две регати, които ще трябва да се проведат октомври месец. Така че сезонът ще се удължи някъде до към 20 октомври. В момента тук сме на поворотния знак, където правят завой. Всеки трябва да си изгради собствената тактика, за да може да премине по най-подходящия начин през знака, за да не попречи на други състезатели, съответно и той пък да бъде в печеливша позиция при завъртането на знака. Обикновено тук най-много викат децата, този път обаче са много тихи. Наистина са тихи, явно всички спазват правилата, нали, и наблюдават противника по какъв начин ще реагира, за да няма такива конфликтни ситуации. И сега виждаме, това е водача в регатата в момента. Той е шампион, който се казва Виктор Станоев. Така ли? Виктор Станоев. Сега в момента има ситуация. Няколко яхти се опитват да преминат знака, но разстоянието не е голямо. И има в момента място само за една яхта, но все пак се справиха. Успехи на тази регата Бриз. Следващата седмица ще се проведе Европейската купа за клас Лазер. Това ще стане не тук във Варненското езеро, а във Варненския залив. Ех, Силвия, блазет и само ходиш по плажове и по лодки там, но това е, който където се е родил. След малко в България в 60 минути ще ви разкажем за блоковете с странни имена в Русе и как се прави сладко от смокини. Това ще видите веднага след краткото прекъсване. Останете с нас и след това.
Ето ни обратно в студиото. България в 60 минути продължава. Отварям нашата фейсбук страница и ви казвам, че отново има коментари във връзка с въпроса, който поставихме за или против домашната храна в училище. Тема, която започнахме преди дни. Вече има оплаквания, свързани с качеството на храната в училищните столове. Така че ще продължим темата, защото очевидно предизвиква много коментари от ваша страна и очевидно ви вълнува. Така че пишете ни. Сега към Русе. Блоковете там се оказва, че си имат имена. На кого са кръстени сградите и как се е появила тази традиция, ще ни разкаже Калчо Петков. Здравей, Калчо! Кои са най-странните имена на блокове и на жилищни кооперации в твоя град? Здравей, Мариана! Ние сме в квартала, където изобилства от имена на поети и писатели. Затова ще започна с един стих. Я паметник въздик себе нерукотворни, к нему не зарастет народная тропа, възнес я вишен ръку и непокорни Александрийского стълпа. Само на метри от мен е блок с име Пушкин. Надали Пушкин е предполагал, че ще се издигне паметник като този мастодон, този блок по-висок от паметника на Александър I, както той увековечува своето стихотворение. Тук е Достоевски, до него е Йовков. Една симбиоза между братя Карамазови, престъпление и наказание, Йовковата обена, Йовковата божура. А, ето го и блок Ленин. Ах, летете ескадрони, в устрима ви милиони, минавам рязко на Смирненски, защото само да ти кажа, Мариана, има 8 блока с имена Ленин. Представяш ли се, ако ни бяха си сменили времената, ние можехме да надминем Луи 14, да имаме Ленин 14. Но тук съм с господин Хачик Лебикян, общественик и следовател, който така ще ни разкаже... откъде идват тези имена. Господин Лебикян, вие сте... Да, конспектирал разговора, можете да извадите вашия конспект, вашите записки, за да видим интересните имена, които сте отбелязали във вашия конспект. Здравейте! Благодаря. Значи, нашия град Русе е единственият град, както така се оказа, чието жилищни блокове носят имена. Значи, в София има много отдавна кооперация, още от преди 9 септември, но не е известно някой от тях да колко носи... Колко блока са с имена, колко са с номера? Вие сте ги изследвали. Да, в Русе има общо 1000 блока. От тях само 180 нямат свои имена, но пък имат номера. Освен това, от тези 1000 блока, 54 нямат нито номера, нито имена. Това обаче, както казахме, имаме Ленин, 8 блока си има Ленин. Сега, това... И другото, което е интересно, вие отбелязахте. Блок 3 март 1 и блок 19 февруари 2. Да. Всъщност става въпрос за едно и също събитие. За едно и също събитие... Изведете вашия конспект. Помните нещо, да. Помните ги. Значи, блок Ленин е в този квартал, който ние се намираме. В този четирегълник тук са 7 блока, които се казват Ленин. Те носят имена Първо римско, Второ римско и Трето римско. Всяко от тези Първо, Второ и Трето има 1, 2 и 3. Да, обаче имаме имена и на конгреси. Имаме 7 конгрес. Имаме 2 петилетка. Както казахме за 3 март, имаме един блок 3 март и 2 блока 19 февруари, което е едно и също събитие. Кои са най-странните имена, които ви открихте? За мен най-странното име е енциан, да кажем. Търсих какво значи енциан. Оказва се, че това е тинтява, но не, на немски език. Или още по-странното пък е химера. Химерата, знаем, че е от древногръцката митология чудовище. Живееш блок чудовище, гати ужаса, да, нали? Да, а другия смисъл на същата дума е илюзия. Утопия. И двете неща са неподходящи. Да, но имаме блок радост, имаме блок щастие. Има такива, но те са, за съжаление, по-малко. Но, много блокове има с, както казахме, 7-ми конгрес. Това е конгрес на БКП. Имаме 2-ра петилетка. Това е един определен период от живота на хората. Освен това, има няколко имена, които нищо не говорят за съвременните хора. Например, ударник. Кой знае какво значи ударник или комсомолец? Това са непонятни имена. Има в моето изследване, което правих, се натъкнах и на също още странни имена, които аз не бях и чувал до този момент. Връзката, например, между Казахстан и Русе. Това е река Тобол. Значи, въобще никой не може да се сети какво значи Тобол. А се оказа, че това е река в Казахстан. Откъде на къде в Русе ще има име на река? Аз разбирам Струма, Места, Марица, нали, както има такива, но Тобол. И освен това, има едно име, което е наистина в България, един връх в западния предбалкан.
Така се оказва. Обаче той се казва Пъстрина. Кой е чувал жителите на този блок? Дали знаят какво значи Пъстрина? Само да кажем на гостите на Русе, когато идват, как могат да се ориентират. Ето, тук сме в квартала на поети и писатели. Имаме квартал с планини, квартал с реки, точно квартал така. С птици. Да, има войводи, композитори. Има някаква мислено е по някакъв начин да се ориентират хората. Да, обаче нито вие, нито ние успяхме да разберем откъде идва цялото това нещо. Много се ровихме, търсихме проектанти, които се занимавали с този въпрос на времето, които... но никой не може да каже как се е получил, кой е дал идеята. Лично аз имам една теория, която не знам доколко е вярна. Споделете. Значи, това възниква явно след 9 септември. Аз в моето детство не си спомням блоковите да са имали имена. Просто имаше няколко блока, например, по Борисова, първите високите, номера носеха 12-13 номер. И явно 60-те, края на 60-те, 70-те години вече, се възлага на при проектиране, още като се проектира блок, аз така си мисля, на чертежа трябва да се пише някое име. Да, ние си имаме примерно ведомствен блок като Винпром, блок Месокомбинат, блок Корабостроител, блок БРП и въобще всичко за какво си ведомства, сега? Които си си строили жилища на своите служители, са си строили, са си давали имята... Да, къде своя... живееш във Винпрома? Да, Винпрома, нали, да. Или в Месокомбината? Да, да. Дадоха се много пари да се изпишат тези имена и затова ние отскоро видяхме, че тези блокове имат странни имена. Хората забелязаха за тези блокове. Никой не знаеше, много малко се знаеха за тези блокове. Обаче в края на 2019 година общината беше задължена да ги поднови тези надписи. Защото от полицията и спешна помощ искали да се изпишат, тъй като по-лесно се ориентирвали. Също, 100 000 лева се плати за това. Няма как и да се промени, защото вие представяте ли си колко лични карти, договори, всичко трябва да се промени, ако се сменят тези имена и станат. Не толкова лични карти, там само фигурират адресите. И фигурата, но колко пари са това? Нотариалните актове, които се хората притежават. Вие живеете в блок Русия, който пропада. Който е наклонен, отдавна пропада и има проект за изправяне, но да, това е друга тема. Това е друга тема. Все пак, нека да видим в конспекта още някое странно име, което... Вие сте човек пунктуален. Ето го конспекта най-после. Е, така се води разговор. Нали, не е така извън и нахвърляне. Вие точно ме водите, както да се казва в разговора. Имаме три комуни. Едната комуна друго е комуна само. Да. Другата е Русенска комуна и има още една Дунавска комуна. Сега ще кръсете един блок, който ще се казва 60 минути с... Интересно и друго. Какво? Е, с датите. Значи, блокови се занимава... Да, нека да кръстим и България в 60 минути все пак. Добре. Нали, приемате. Приемаме един блок да се казва България 60 минути. А, не дейте. Берема, това ще е много странен блок. След 20 години пак се чудят хората какво пък е това България в 60 минути. Айде, 1300 години България, окей. Да. Ама България в 60 минути... Нека имам уважение към русенци. А, не... имаме ли 1300 години България? Не, няма такъв блок. Няма 1300 години България. Вземете там, вземете един от трите Ленин. А, така, вземете един от трите Ленин и го кръстете 1300 България. 8 март има. Ленин ще ги съкратим. Ленин, да. Антон Иванов има. Качо, благодаря ти. Изгубихме се, както се казва, в имената на блоковете в Руса. Значи аз до сега съм живяла абсолютно в неведение. Искам да ти кажа, че ти разкри пред мен, Калчо, днес един съвсем нов свят. Подозирам, че това важи за много от нашите зрители, които не живеят в Руси и не са били там скоро. Но така че благодаря за този интересен сюжет. А сега от Русе скачаме или слизаме, така ако гледаме картата на България, надолу към Пловдив, защото от днес там можете да видите исторически възстановки. Те пресъздават моменти от живота, културата и изкуството на римляни, траки и българи. Фестивалът Пловдив Древен и Вечен събира над 170 участници от България и чужбина. Събитието започва след минути, съшествие по главната улица на града. Оттам включваме Галена Паскова, която вече като гледаме част от шествието, макар и да не е в костюм, Галена, изпъкваш, не се вписваш в обстановката. Може ли на една римлянка да не сложиш бялата роба?
Здравей, Мариана, добър ден на зрителите. Изпъквам, защото ще се впиша в следващите два дни, когато всичко тук, това пъстро множество, ще се премести в парк Лаута, но за това след малко. Имаме невероятната чест. Всички тези 170 участници, аз може да съм само с шевица, но всички 170 участници преди официалното откриване дойдоха тук и ги събрахме на Римския форум, за да ги покажем преди всички в България в 60 минути. Колегата оператор Виолин Палейков, нека да покаже. Ранно и късно средновекалове. Здравейте, българи! Здравейте! Обръщаме се обратно, за да покажем нашите братя траки, за да покажем римските легионери и, разбира се, здравейте, уважаеми гладиатори! Виждате ги. Имаме си и принцове, имаме си и принцеси. Всички те, Мариана, след минути ще тръгнат тук. А, да кажа къде се намираме. Разбира се, на Римския форум, където преди векове в древен Филипопол се развивала търговската дейност. Всичко това е кипяло от обществен живот. На метри тук са заседавали старейшините. Не знам дали имаме старейшини, но тук имаме и малки и големи, всички те преобразени. От античността до късното средновековие. И сега към представители на организаторите. Какво предстои три дни накратко да ни кажете? Стартираме от тук. В 6:30 сме пред общината, където официални лица ще запалят фестивалния огън. Оттам шествието продължава до Римски стадион. На Римски стадион е предвидена програма с танцов спектакъл. Има и гладиаторски битки? Да, огнено шоу и гладиаторски битки. Добре, отиваме към представителите на българите. Здравейте! Конска опашка, може би? Да, това е конска опашка. Това е едно от знамената на нашите предци, както и виждате и други характерни знамена, които са представени тук от нас. И ние представяме периода на ранното средновековие. Утре сте в парк Лаута, различни лагери, ранно-късно средновековие, античност. Как ще изкушите публиката? Освен всичко, има и образователен характер събитие. Разбира се, събитието е насочено към широк спектър от зрители, от малки до големи, възрастни. Всички са добре дошли там при нас. Имаме забавление, игри, имаме конни демонстрации, имаме игри, в които и мероприятия, в които публиката може да се включи, да участва заедно с нас. Може и да танцува заедно с нас средновековни танци. Добре, благодаря. Сега обаче се насочваме. Не знам, сватба ще има ли. Заповядайте, господин Матански, рицар юнаш, който всъщност това е един представител на един известен род. Йосташ Фландърски сте вие. Здравейте, много ми е приятно. Всъщност, вие сте брат на Балдуин Фландърски. В частност, сега какво предстои? Сватба ще има ли? Ще посрещаме булка известна? Утре в парк Лаута ще посрещнем известна булка. Къде е тя? Еми, заповядайте, уважаема принц. Заповядайте, да ни видим заедно. Но детайли ще научат всички, които дойдат да ни посетят. Вярвам, че ще бъде интересно. Вие сте Изабел? Yes. Това е Изабел, която е дъщеря на всъщност също известно семейство. Добре, Изабел, ще я посрещнем. Ще я посрещнем, естествено. Това е... Ще я женим за деспота Алексий Слав, да кажем те. Историческа реконструкция, която наистина смятам, че ще бъде много интересна, така че всеки, който може, да е добре дошъл да я наблюдава. Ние ще се постараем да се представим подобаващо, естествено. Така, не случайно казвам, че имам това образователен характер. Това са възстановки, които ще бъдат показани и на малките, и на големите ни зрители. Но заповядайте с мен, за да ми покажете всъщност различните видове въоръжение. Изключително интересно е. Къде ни е рицаря? Заповядайте, уважаеми рицарю. Извадете този. От сутринта имах удоволствието да видя този меч. Казаха ми, не го пипайте, много е наточен. Тоест, откъде се снабдя? Правилно ли го казах? Правилно е, добре, не съм се изложил. Западноевропейското оръжие се снабдяваме от Западна Европа. Специално този меч е реплика на меча на сър Уилям Маршал, който е рицаря с най-много спечелени двубои в историята. Единственият, който успява да свали Ричард Лъското сърце от коня. Легендарен рицар. Всичко това може да се види, както и много други интересни оръжия на фестивала на Лута в събота и неделя. Какво предстои, освен тези възстановки, да не обръщам гръб, за да можем да покажем какво? Имате и различни знамена, но вие сте от цялата страна, имате и колеги от Румъния дошли. Булката е чужденка, както разбрахме. Както се оказва, всичко завършва хепи енд. Но колко се подготвяте за едно такова събитие и лесно ли всъщност се снабдявате с всички тези въоръжения, които ще видим ние? Всяка група избира даден период,
който ще пресъздаде, започва да чете, естествено да се интересува и на база на снимки, рисунки, каквото е останало от този период, естествено има и други групи, които са по-напред с знания и умения, започва да се оборудва, започва да се облича, започва да изучава този период и да го представя на хората, на децата, на родителите, на семействата, които посещават тези събития, за да може съответно те да се запалят от историята и да започнат и те да се интересуват. Сега е време да поканим всички, които искат да се запалят от историята. Мариана, вярно, не съм облечена подобаващо, ще наваксаме, тук имаме, имаме и трубадури, забрави да кажа, който е настроен романтично, имаме си и трубадури от Франция, предполагам. Мариана, може да се присъединя към българите или да отида към траките. Разбрахме, че при чужденците ще има сватба и там за момента не сме поканени. Сватбата е ясно как е завършила, но това е положението. Наистина изключително събитие предстои. В 18 часа започва шествието и първи го показваме преди всички. Галена, благодаря ти за това. Освен това, абсолютно се вписваш с тези шевици, защото си достоен представител на българското народно творчество, което има изключителна красота и мистика. Галена Паскова с пряко включване от Пловдив, както разбрахте, той се превръща в... Как да кажа? Ще има карнавал там. Карнавал, да не ми се обидят организаторите, винаги е хубаво, когато има хора преоблечени, когато има веселие, но видяхме, че има и образователен момент в цялата тази пастрота. А сега към Сопот, който е известен като родното място на патриарха на българската литература Иван Вазов. Кафявата мечка обаче е на път да се превърне в символ на града. През последните години много пъти мечки и мечета слизаха от планината и стигаха близо до вилите, за да търсят храна. Мечка беше заснета от видеокамери как плува в басейни на туристически комплекс Сопот. Ето какво разказва нашият екип. Тинско мече! На стадиона на Томи! Преди 3 години малко мече влезе посред бял ден в детска площадка, изградена в полите на Балкана. Децата, които играли наблизо, първи го видяли. И то почна нататъка, насам, да върви. И децата бяха малко стресирани, майното от децата, нашите деца, извади веднага телефонът и започна да снима мечето, защото ние не виждаме всеки ден мечета. Истинското мече! Аз сериозно ви казвам! Гледай го! Какво търсише мечето? Мечето със сигурност търсише майка си, защото то се луташе до тука и обратно, като че ли да я види. Голяма мечка не дойде, но повече от сигурно беше, че мечето търсеше майка си оплашено. Миналата година мече отново слезе близо до града, за да търси да яде грозде. То бе видяно на път за дома от 12-годишно момче във вилната зона, която се намира в северната част на Сопот. Най-голямата изненада за всички местни жители бе да видят как голяма кафява мечка се промъкна в туристическия комплекс над града, за да се изкъпе и поплува в басейна. Видеокамери заснеха необичайната случка, а видеото предизвика фурор в социалните мрежи в цял свят. Защото средата е много приятна, дори горските животни много я харесват. Многократните посещения на горските животни дали основание на кмета на общината да бъде поставена голяма мечка, изработена от дърво, която да посреща посетителите в новия парк в града. Тя е почти като истинска и е поредната атракция под Балканския град. Бяхме поръчали да направи леко усмихната, тъй като все пак тук ще парка се посещава от множество деца. Вече се пълни с стотици деца, които играят. И не исках да изглежда толкова страшна, а по-скоро да бъде емблема на този квартал, на този парк. Старите хора казват, че мечката пази от болести. Считам, че ще бъде една изключително голяма атракция. Сопот да го превърнем в, освен като столица на литературата, и в градът на мечките. Заради климатичните промени и затоплянето на времето се предполага, че още следващия месец мечките отново ще започнат да слизат по-близо до града. Експертите посъветваха да не се хранят животните. В последните години имаме свръх популация на мечката. Те затова слиза насам. Защото те са териториални животни. Всяко животно си има територия и така разширяват охват. И затова една от причините е да слизат. Сопот е като че ли едно от най-предпочитаните градчета за мечките? Ами да, наистина
доста от сигналите са в Сопот. Повечето даже. От горската служба посочиха, че ако и тази година зимата е топла, мечките няма да легнат да спят зимния си сън. Това е то. Щом кмета е казал, значи и мечките в района на Сопот ще се усмихват. И отново към Варна. По много вкусен повод. Обичам да казвам, замириш ли на печени чушки, значи е дошла есента. И наистина, есен е. Време за приготвяне на зимнина. Турши, компоти, конфитюри, печени чушки и любимата ми лютеница. Вкусни миризми се разнасят от дворове и балкони, подрънкват буркани. Направо се връщам в детството, когато всеки правеше зимнина, дори в София. Подготвянето на зимнина обаче е бавно и трудоемко занимание и за да не похабим зарзавата е добре да сме запознати с спецификите на различните плодове и зеленчуци, както и да имаме изпитани рецепти. Варненските ни колеги ще ни покажат как да си направим сладко от смокини. Казват, че смокините са били известни още от дълбока древност и не случайно Адам и Ева са използвали листата на смокината, за да се прикриват. Дали това е така или не, можем само да гадаем, но едно наистина хубаво сладко от смокини може да ви вкара в рая. Какво е необходимо за една рецепта за сладко от смокини? Разбира се, като начало трябва да оберем смокините. В момента сме в село Изгрев на гости на Савка Атанасова и веселите кулинарки, които виждате около нас. Оставяме тук готовите набраните смокини, а Савка ще ни разкаже за някоя рецепта от старите тефтери на баба, как преди време са приготвили сладкото и нещо по-различно, което е характерно тук за Изгрев. Набраните смокини, измити, седят един ден. Както казваше баба, да им падне млекото, да се изчистят. Трябва ни 600 грама вода, а пък ни трябва 1 кг захар. Слагаме на огъня да се разтопи и в готовия разтопен сироп слагаме измитите и изчистени смокини. Вариме около 20-25 минути на средно силен огън. Отнемаме и 10 часа стои. Отново слагаме, втори път, пак така. И трети път отново слагаме, вариме. След като се сварят, се добавя малко лимонтозо. И баба ми слагаше, маминка казват в селото, аз съм от Драгоево, маминка слагаше малко краве масло. Докато чакаме да завриве водата с зрелите смокини, ще ви разкрием някои тънкости за сладкото от зелени смокини. Заедно сме сега с Теменушка Ръчинска. Здравейте! Изглеждат изключително привлекателно тези зелени смокини. Това е реколта 2020. Първо от набраните смокини трябва да си ги почистим, т.е. с нощи се маха дръжката. Освен това, с тази специална губерка се надупчват зелените смокини от край до край на 2-3 места. Те са доста твърдички. След всяко завиране се измиват със студена вода и се изтискват. Много внимателно се изтискват с ръка, за да излезе водата от тях, за да може после да влезе сироп. За да се запази зеленият цвят на смокините, се прибавя син камък, а за да не се захароса сладкото – глюкоза. Използват се само мъжки смокини, които се събират в началото на лятото. Опитвате ли се да предадете тези рецепти на вашите деца? Да. И как реагирате? Имам внучки и те обичат да се въртят около мен и се учат на всичко, което правя. Ще опитаме сега сладкото от зелени смокини, докато чакаме Савка Атанасова да донесе тенджерата с вече готовото сладко от зрели смокини. И още горещо го пълниме в буркани, затваряме, обръщаме обратно и са готови за зимата. Втори вид сладко се прави тук в Изгрев, като към него се добавя сладко от бъс. Вече напълнихме бурканите с сладко. А това, което остава в тенджерата, сме присипали в тази купичка. И както едно време на село, нашите баби даваха на децата да оберат това, което е останало по тавата или по казана. Сега ние това ще си споделим с веселите кулинарки. Заповядайте, тази лъжица голямата не е случайно с мен. Нека да пробваме какво сме направили днес. И да се отдадем на заслужена почивка. Чудесно! И за нас да има! Много обичам сладко от смокини. Трябва да ви кажа, но още по-обичам добре озрели
току-що набрани смокини, така че изобщо не ги чакам да станат на сладко. А освен това, когато ходя на морето, си бера от клоните на дърветата, които са надвиснали извън дворовете. Така че имайте предвид, ако ме видите, да знаете, че ще ви обера смокинята. Такива бяха днешните 60 минути от България. Разделяме се до понеделник.